в Италия и коронавируса най-вече? Ми ще видим. Мисля, че тази вечер трябва да се вземе решение какво точно ще се случи с матча, дали ще се играе пред празни трибуни или не знам, на друго място може би. Не съм запознат все още, но със сигурност всички се притесняват от този вирус. Какъв е коментара ви за днешния матч? Какъв коментар? Използвахме ново положението, така аз искам да се извиня на моите съотборници, тъй като при гола на Етерас допусна грешка. Може би ако не беше станал този гол, щяхме да спечелим мача леко. Какво даваш многото пропуски на колегите ти в нападение, защото все пак щупихте градите буквално? Ами също и на късмет, тъй като ударихме доста пъти градата днес. Нямахме късмет, има такива дни в атака, но аз гледам първо да свърша моята работа отзад, днес това не се получи. Ще успеете ли така да превключите психически от двубой с отбор от втората половина на България пред списъка в Синтер? Ами ние вече трябваше да превключим така или иначе от мача с Интер, не с Етър. Трябва да сме на първо време да сме здрави за мача. И вече тренера ще каже каквото точно трябва да правим по време на мача с Интер.